Сега го снимай. С двата екрана. Това си снимка. На видео е, бе. Костадине, ти си просто уникален. Къде ще ги жените с тия прашки, как ходят? Тия пъти снимачи не може човек да се отпусне от себе си. Как това няма да го заснемем, бе? Ти добре ли? Тук ли ти се печеш или ти минаваш? Ще минавам. Айде. Айде, искам и... Не, върви, айде. Един чисто нов човек. Сега, кончит газома е пораснал. Майчице. Е пречистен. Вие много Ти си абсолютно пречистен човек. Айде ли? Чак, все пак тобі чужу потърбите се кадри. Защо да потребяваш? Нали искаш да станеш известен? Какво повече? Не по този начин. Ма ти това може. Не е важен начин да станеш. Ще оплашиш